Ако котката ви има стомашен проблем и не желаете да бъдете постоянно на медицински гастроинтестинал храни, в зоохранител имаме вариант за вас. Това е храната Престиж и тя е френска от производителя на Pure Life. И тя се произвежда в областта Бретан, което е екологично чист район. В случая това е мултипротеин, което означава, че е с пиле, пуйка, свинско и зеленчуци. Именно заради зеленчуците цветът на гранулите е шарен. Няма отцветители, както при повечето шарени гранули, като на фриски, уискъс и други. Интересното при гранулите на Престиж е, че те са трислойни, а в най-вътрешния слой, в сърцевината, има поставен капсулован пробиотик. По този начин пробиотикът започва да действа и да се усвоява, чак когато стигне в стомаха. И така е далеч по-полезен и ефективен. Храната е невероятно вкусна и е страхотна алтернатива за котки с диария, повръщане и други стомашни проблеми.